Violeta, načista. От злето, така. От злето. Може ли да ни кажете кравата до къде смърди? Кравата от До тук не е от гледвалище. мост от... И долу у dvoru смърдата, и долу се слуша. Таната на гробищата, таната смърд. То е тая крава, що е... Палена. Аха. Пред колко дена е палена тая крава? 20 дни. А? 20 дни има, няма. Не, бе, 3 дена, 4. Как ще е? Можеш ли? Не, Абе како не е, знаме, моят умре 15 дена, она е пред моят. не, бе, не, от нека беше скоро. Една недела нека има, дали има и недела, няма. Няма недела. Кой я палия кравата? Газата, ветеринарния дали е било, не знам, И инспекторът е. яким ще да се гумите и други не знам. Имало и Митрош. Так. Светов Митрош.